Роден съм в Бургас. Господин Узунов, вие се явявате като свидетел, който е видял самото изграждане на гъбката. Да ни разкажете малко повече от коя година датира и има ли промени в нейната конструкция през тези години до сега? Аз съм един вдъхновител и инициатор за изграждане, за възстановяване на гъбката, която беше премахната преди 1989 година. Възложих на проектантска фирма, която изработи проект за настояща в този вид гъбка и чертежите са видни, налични, оригинални и всеки може да отиде да види дали тази гъбка е изградена по тези чертежи. През коя година е построена тази гъбка? 92-93. До момента има ли някакви промени или това е същата гъбка, която е... Това е същата гъбка и още веднъж повтарям, документите, които са изработени от фирмата, могат да се проверят в оригинален вид са те, да се видят и параметрите на тая гъбка и да се установи аналогичната. Вие сте човек, от който се ражда идеята за сътворяването на тази гъбка. Мъчно ли ви е това, което се случва в момента? Ами, как да ви кажа, гъбката, старите бургазди, пък и тези, които гостуват на Бургас, имат като символ. И много поколения са израснали покрай тази гъбка, играли са, пили са лимонада, спомнят си какво е било преди това и един скъп спомен за всички бургазди.